Добре. Аз се казвам Мики. Аз съм на 12 години. Аз учим в 27 село и много работи. Аз имам село, което се намира в Долна Диканя. Там имам едно куче, то се казва Бетовен. И с него постоянно си играем, да го храня, да разхождам го. И там имам една тата ми много обича, където се казва Хели, и постоянно си играем.